Котьо. Мамо, защо цъпиш така? Какво правиш, Пица? Не може да цяй много мръс. О, внимавай, татко. Няма страшно. Тя момиченце. Виж. Момиче? С розово е така. Мамо, момиче ли? Тати така каза. Пък и на такава прилича. О, че напада. Нападна ли ти? Да. Не те хареса. Не, просто занимавам с глупости. Иска да се... Моята иска да се почти, да се чисти. Хубаво, че и ми съска. Съскаме. Ух, отраска ма. Ей, Какво пия? Скъса ризата. Оте. О, гледате лошо. ще ме запомни. Развелих и кефа.